14-годишно момче е с опасност за живота, след като било простреляно с въздушна пушка в Хасково тази нощ. Стрелецът е 20-годишен младеж, който дръпнал 2 пъти с пусъка от терасата на апартамента си. Пред полицаите обяснил, че чул шум и решил, че в храстите има котка. Около 10 часа с нощи група тинейджери се събрали за този блок на Хасковския булевард Васил Левски. Докато си говорили, се чул изстрел, а съчма оцелила 14-годишния Михаил. Той е откаран в болницата в критично състояние. Момчето е простреляно отзад в лявото ухо, засегнат е черепа и малкия му мозък. Започнато е настрева лечение, но много е рано още за прогноза. Тук въпросът е за живота. Днес близките на простреляното момче все още не знаеха какво е състоянието му. Часове наред те чакаха в двора на Хасковската болница. Операцията направиха с нощи. Не знам повече. Той много добър дете беше, кротък дете. Затова плача, защото било ми е. Полицаите са установили, че изстрелът е произведен от тераса на 4-ти етаж в блока. Задържан е 20-годишният стрелец, който твърдял, че искал да изплаши котка. От дома му са иззети китайска въздушна пушка и съчми.